ти. Давай, я. Ай, сори, Мен! Nice, Юлиус Рампмен, nice, окей. Брат, това ми викаше това, да е да игра. Пускам си да му е. Да, си го, брат! Ху! Братле, аз го пускам за 2, пускам го за 5 долара, брат, той не го взима тапака. Да, знаеш как е. Майко! Не мога, брат, не мога! Butterfly Dopper! Butterfly Dopper! Holy moly Колко пари е това? Явиш колко пари е това?